Добро утро, машинки! Отново сме заедно и отново ще се пораздвижим. Ще направя 3 малко по-динамични и по-леки упражнения. Ако сметнете, че ви харесват, може да ги включите в ежедневните си тренировки. Така, първото упражнение, което ще направя, ще бъде статично. Ще правя само с ръцете горе и долу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Второто упражнение вече ще работя само с краката, малко по-динамично. Скачам и отварям отстрани. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И третото упражнение, просто ще обединя вече и ръцете и краката. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Това е една базичка, лека, динамична, която може да включвате, когато си прецените. Това е машинки, живи и здрави, ще се видим утре. Чао!